Тази вечер искам да прочета един разказ от поредицата Разкази с поука. Този разказ се казва Съблазните. Не съм била там, не мога с точност да кажа, но каквото съм чула, това ще разкажа. До големия дъб, там където сядали селските занаятчии, пристигнали с каруци мнозина калайджии. Няколко семейства били бая народ, даже се говорило в селото, че били от моят род. Ама като не съм ги видяла, не мога да кажа. Както и да е. Та започнали с занаята в близост до нивята, а бакарите си хората донасяли от селото, даже от селата. А жената на старият калайджия, леля ти Мария, търсила си черпа в селото, за да ходи на неделна литургия. А пък там, на края на селото, Митю говедара се сушил сеното. Близо до селските занаятчии, а и до новодошлите калайджии. Па на слънце той сеното преобърнал и за вкъщи при вечер си тръгнал. Сетне скочил хорските нивя и изкарал своята торба. Пълни в чушки и домати и какви ли още не летни зарзавати. Тъй ама имал стари съдове бакърни, чул, че калайджиите били кадърни. И отишъл съдовете да се освежи, а и някоя и друга дума с тях да размени. Заразправил как с говедата се занимавал, а стопаните им той злословил и на цяло село там се подигравал. Щом го някой наранявал, никога не го забравял. Всеки от душа намразвал, а за прошката законите не спазвал. Ругатни и срамни думи от устата му излизали, ала много се зарадвал, щом за черква го попитали. Понеже той е бил от църковните служители. Какъв е бил в черквата, така и не разбрах. Но започнал да говори и изобличавал всеки грях. Ама леля ти Марийка го видяла в нивата на негова комшийка, слушала го, а и дълго наблюдавала, всичко пред човека премълчала, ала после на мъжът си казала. Този, дето пише се набожен, и от грешниците идва по-безбожен. Знае с ръката си да присвоява, а с устата си навред да осквернява. Чужди грехове изобличава и в правда учи, наставлява. Ала неговото дело недостойно и говоренето непристойно. Помислите чрез постъпките си изявява и не знае как да се смирява. Бунт в сърцето му пламти и не може да го озавти. В дълбините на сърцето му се крие желание за мъст и не е достигнал до Христовият ръст. Лицемерно вярата държи, но не зная кой ще заблуди. Защото който Словото на Бог познава, правдата от злото различава. Хич неща да ходя, те такива да ме учат. Нека първо себе си да вземат, да научат. И така жената в служителя се съблазнила и на черква от тогас тя не е стъпила. А пък до дъбът при занаятчиите често идвал и владиката, за да му клепят мотиката. Пък като чул всичко това, леко си глава поклатил, станало му тъжно и си спомнил. Лука, 17 глава, 1 и 2 стихове. И рече на учениците си, не е възможно да не дойдат съблазните, но горко на онзи, чрез който дохождат. По-добре би било за него да се окачи един голям воденичен камък на врата му и да бъде хвърлен в морето, а не да съблазни един от тия малките. Матей 5 глава, 16 стих. Също така нека свети вашата виделина пред човеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашият Отец, който е на небесата. И още стихови си спомнил владиката, но решил да разсъждава